Премиерът Борисов говори за първи път след свикването на новия парламент. Защо беше закрит националния оперативен щаб? Какво ще направи, когато получи мандата за сформиране на правителство? И днешните реакции на партиите в новия парламент. Вижте, посвета и у нас. Започваме. След експулсирането на руски дипломати от Чехия по подозрение, че са замесени в експлозии във военен склад през 2014 година, Русия реагира остро, а Чехия отмени вице-премиерска визита в Москва. Подозрения и за българска връзка в скандала. Ще проработи ли летния туризъм по българското Черноморие? Кога ще дойдат чуждите туристи? Няма никакви записвания към момента, просто защото не се знае ще могат ли да дойдат без да си правят PCR тест, защото той реално е доста по-скъп, отколкото самата почивка. Български хакери атакуват български компании. На мен пускаха сумата 15 000 евро. Ръст на кибератаките по време на пандемията, ръст на загубите, но и ръст на киберзастраховките. Какво включват? Защо в Испания и 100-годишните спортуват? Как се грижат за дълголетните в страната с най-бързо застаряващо население в Европа? Как българки, оставили родителите си тук, се грижат за възрастни там? Примерът на Испания. Гледайте след новините. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спаски Йосиф. Добър вечер. Премиерът в оставка Бойко Борисов ще се яви на изслушване в парламента в сряда. Съобщи го на брифинг в централата на ГЕРБ днес. Борисов призова депутатите да разгледат изготвения план за възстановяване. Според Борисов, в парламента има ново управляващо мнозинство на новите партии и те могат да излъчат кабинет. Сега още от акцентите от брифинга на ГЕРБ от Александър Марков. Здравей. Здравейте, България е съвсем нова политическа ситуация според премиера в оставка. Има ясно, единно, плътно формирано мнозинство в новото народно събрание. Борисов заяви, че ГЕРБ ще предложи състав на правителство, след като получи мандат от президента Румен Радев, макар да осъзнава, че предложението им най-вероятно няма да събере необходимата подкрепа в парламента. Заяви, че в сряда ще се яви пред депутатите, за да представи пред тях плана за възстановяване и устойчивост, смятайки обаче, че те го викат не за да го изслушат, а за да го критикуват. Вижте още. Премиерът в оставка Бойко Борисов заяви, че в парламента вече има ново управляващо мнозинство. Единно, като един гласуват. Могат да гласуват и мажоритарните избори. Ако искат. Но те няма да искат. И те първа ще видите колко обещания ще бъдат изпълнени. Определи като спекулации твърденията, че няма план за възстановяване. Аз съм се оттеглил от всички места, за да не дразна. Казано простичко. Те продължават да викат ела, защото като не могат да се дразниме с тебе, ние не можем и да работиме, защото нямаме капацитет. Аз възнамерявам да се ева, ето го плана. Но те ме викат не за плана. Те искат да правят от парламента народен съд. Намекна, че с решението на парламента да гласува оставката на кабинета се създава конституционна криза. Защото сега министрите, които са уволнени от парламента, слушайте внимателно, в сряда ще се явят да искат да станат депутати. Защото те с акт на парламента са махнати оттам. В желанието си толкова да унижат ГЕРБ, че те в петък приеха такова решение. ГЕРБ ще предложи състав на правителство, след като получи мандат от президента Румен Радев, по-рано от предвидения 7-дневен срок по Конституция. Дани Митов работи по тази тема. И ще има една добра сплав между нови лица и старите успешни министри. Борисов искал да види кабинета на новото мнозинство от около 160 гласа. Сега там трябва да е колегата Трифонов. Ги събере да правят правителство, министри, план, не план, каквото искат, не им се бъркам. Те имат мнозинство. Ясно е, че ние ще вземем мандата, ще покажеме новия облик, който виждам на кабинета и след това няма да бъде гласуван. Новото мнозинство обаче, според Борисов, няма да излъчи правителство. Те им трябва служебно правителство на Радев,
който доказва, че не е демократ, с дигнати умрук, и през месеците на репресии да се опитат да постигнат по-добър резултат. Заяви, че новите партии няма да изпълнят обещанията си за мажоритарен вот според него. Росенец повече няма да бъде закачан, бъдете сигурни, и няма да има и мажоритарни избори. Защото оправданието е, че трябва да бъде по-спокоен парламент. Ама какъв е по-спокойният парламент? Сега имате пълно мнозинство. Целта на всички действия от лятото е била да отхвърлят ГЕРБ. За всеки стана ясно, че ГЕРБ и ДПС не са имали, нямат и няма да имат общо. И че целият летен преврат, започващ с Росенец от Христо Иванов, е добре координирано общо действие на Да България с ДПС. Борисов неколкократно обвини другите политически сили, че се опитват да се саморазправят с ГЕРБ, включително и физически. На брифинга финансовия министър в оставка Кирил Ананев обяви също така, че фискалният резерв към края на март е 7,9 милиарда лева, а не близо до минимума между 4 и 5,9, както твърдят различни организации през тази седмица. Благодаря ти, Александър Марков, за тона и знаците в изказването на премиера в оставка Бойко Борисов. И веднага, разбира се, последваха реакции. Лидерът на БСП Корнелия Нинова написа във Фейсбук, че при изборяването на имена днес Борисов е пропуснал любимците си, които с години захранвал с обществени поръчки, покупко-продажба на имоти, вецове и назначения. Майя Манолова от Изправи се мутри вън припомни на Борисов, че няма намерение да се прилагат средствата на принудително довеждане в парламента, а той не е трибунал. И допълва, че сградата на съда е на друго място. Съпредседателят на Демократична България Христо Иванов коментира в предаването Неделя 150 по БНР, че не може един премиер повече от година да се крие и да отказва да се яви в парламента. Иванов заяви, че няма скрито мнозинство с участието на Демократична България и ДПС. Националният оперативен щаб ще работи, докато не бъде избран нов. Това стана ясно още от думите на премиера в оставка и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов по време на днешния брифинг. Писмена заповед за възстановяване на дейността му обаче няма. А причината, според обяснението на Борисов, е, че след гласуваната оставка на кабинета, нито той, нито министрите имат право да подписват каквито и да е било решение. Премиерът в оставка аргументира решението за разпускане на Националния оперативен щаб. Една година те не спряха да се подиграват с щаба. Дори казваха, че двама генерали плашат народа. Здравният министър поясни, щабът е създаден като съвещателен орган към правителството, за да координира действията на институциите. Съвсем логично е при формирането на ново парламентарно мнозинство и коректно отношение този национален щаб да се разформирова, за да може новата власт, така да я наречем, да си създаде адекватен щаб, каквито бяха заявките в кулоарите на парламента. Борисов предложи новоизбрания шеф на здравната комисия в парламента Александър Симидчиев да оглави щаба. И дава указания на министрите, докато има ново правителство, как да действа. По-късно премиерът в оставка поясни. Разпоредих на Ангелов да се възстанови щаба, докато изберат нов. И ги моля да се произнесат. Да остане ли този щаб или да не остане, и министърът ще го свърши. Юридически ние нямаме право да подпишеме. Той може да... Министърът сега не е министър, по нашето разбиране. Решението за създаване на нов оперативен щаб зависи от депутатите, каза Борисов. Ние сме опозицията. Управляващите са те. Те ще отговарят. Има ли щаб или няма? Вирусологът Радка Аргирова коментира пред Георги Любенов, че щаб трябва да има. Не ни задоволява това само цифри да се дават. Защото цифрите са едната страна на нещата, другата страна са как се изпълняват задачите и какво трябва да се въведе ново. Според Аргирова, третата вълна още не е отминала. Тя очаква нов пик на заразените около Великден заради разхлабването на мерките. Премиерът в оставка съобщи, че утре у нас пристигат над 62 000 дози от ваксината на Pfizer. Ние само за два месеца ще приключиме с ваксинацията и критичната зона. Здравният министър в оставка изчисли, че при добра организация през следващия месец у нас ще могат да се имунизират по 50 000 души дневно. Георги Първанов за политическата ситуация. Според него, сега е по-добре да има ново правителство, отколкото нови избори. Президентът в периода 2002-2012 година коментира, че в момента страната не е в политическа криза и се надява, че няма да се стигне до такава.
Георги Първанов събра разкази за политиката в новата си книга. Казва се «Пътуване към паметта» и съдържа анализи, оценки, интересни документи и снимки. Още в първите страници на книгата Георги Първанов споделя, че разполага с един от най-големите архивни фондове на новата ни история. През годините събирал всички материали, илюстриращи политическия процес. Част от тях намират място в «Пътуване към паметта». Спомените допълват това, което съм и взел, почерпал от документацията, но не е мемуарна книгата в никакъв случай. Според Първанов, почти във всяка глава могат да бъдат намерени уроци, които да послужат на новите политици. Стига те да ги открият и възприемат. Като пример посочва главата за тройната коалиция, когато три партии успяват да преодолеят различията си и формират коалиция. Добра или лоша, това е втори въпрос. Аз съм давал своите критични оценки. Ние може да критикуваме след това и новото правителство, надявам се да има такова, но по-добре е с правителство, отколкото да се форсира позицията и политиката към нови избори. Георги Първанов припомня с книгата, че като президент е работил с три правителства. Той е убеден, че държавният глава трябва да съчетава две роли – коректив, но и конструктивна опора на кабинета. Аз не съм си и помислил да пробвам да вървя към служебно правителство. Имал съм, както се казва образно, във вътрешния си джоб списък на такъв кабинет, но не си позволих. Първанов признава, че вероятно на моменти е писал субективно и оставя последната дума на историците. Напрежение по оста Русия-Чехия. По данни на чешките власти, за подозрените за отравянето на Сергей Скрипал и дъщеря му преди 3 години, са отговорни и за взрив в склад за боеприпаси в Чехия през 2014 година. Прага експулсира 18 дипломати от руското посолство, предполага за тях, че са част от цивилното и военното разузнаване на Русия. Чехия вече информирала НАТО и Европейския съюз по темата. Появи се и българска следа в скандала. Чехия е суверена държава и трябва да се реагира на информация, свързана със сигурността, заяви премиерът на Чехия Андрей Бабиш. На основание на ясни доказателства, получени при разследване на нашите служби за сигурност, мога да заявя, че има основателно подозрение за участието на офицери от руската разузнавателна служба в експлозиите на складове за боеприпаси край Върбетице през 2014 година. Връзката между руските агенти и инцидента е основание за експулсирането на дипломати от руското посолство в Прага. Като външен министър на Чехия взех решение да бъдат експулсирани всички служители на руското посолство в Прага, за които имаме данни, че са част от руските тайни служби. В рамките на 48 часа 18 служители от посолството трябва да напуснат Чехия. Москва нарече обвиненията необосновани и абсурдни. Пред руски медии говорителят на руското външно министерство Мария Захарова заяви, че Прага е наясно какво ще последва след подобни фокуси. На 16 октомври 2014 година край Върбетица на около 330 км от Прага избухва склад с около 50 тона боеприпаси в него. Жертвите са две, разрушенията сериозни. Причината за експлозията неизвестна. Благодарение на усърдната работа на чешките власти обаче става ясно, че за подозрени за взрива са двама души, които са обявени за издирване. Прага разпространи и техни снимки. Става дума за Анатолий Чапига и Александър Мишкин. Агенти на руското военно разузнаване, които се предполага, че стоят зад отравянията на българския оръжен бизнесмен Емилиан Гебрев през 2015 в София и на бившия двоен агент Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия в Солсбъри през 2018 година. Има информация, че Чапига и Мишкин са посещавали Прага и Острава в дните преди експлозията в Върбетице. Според чешки разследващи медии има българска следа. В избухналия склад оръжие съхранявал Емилиан Гебрев и целта на взрива е била да се провали предстояща сделка с Украина. Пред BBC военен експерт също заяви, че взривените боеприпаси били обект на сделка между украинската армия и български търговец на оръжие. Ян Хамачък отложи пътуването си до Москва, планирано за утре. Под въпрос е участието на Русия в търг за строителството на нов енергоблок на чешка атомно-електрическа централа. А случващото се в Чехия ще бъде основна тема на видеоконферентен разговор на външните министри на Европейския съюз, планиран за утре. По темата потърсихме за коментар български уражен бизнесмен Емилиан Гебрев, с когото чешките медии, обвързват взрива на склада през 2014 година, но до този час нямаме връзка с него. А испанската полиция съобщи, че е разбила незаконна работилница за производство на оръжия чрез триизмерен печат. Това е станало на остров Тенерифе през септември миналата година, но случаят е пазен в тайна за целите на следствието.
копия на автомат, малки оръжия, дола за пушки, два тейзера и мачете са част от арсенала, открит в град Санта Крус де Тенерифе. Испанската полиция е конфискувала още пълнители, заглушители, форма за изработване на спусъци и други детайли. Намерихме принтери за триизмерен печат. Един от тях в момента печаташе части за оръжия. Намерихме и много вече отпечатани части, готови да бъдат сглобени от обвиняемите. Екип с полицейски кучета е открил химикали за направа на взривни вещества. Иззети са още ръководства за изработване на 3D експлозиви, както и расистка литература. Това е първата работилница за 3D оръжие, открита в Испания, но те не са новост. Първото огнестрелно оръжие, изработено с 3D печат, беше направено в Съединените щати през 2013 година. Американски сенатор незабавно предложи забрана на такива пластмасови оръжия, които са неуловими за детекторите на метал и може лесно да се правят в някой гараж. Те бяха отбелязани в документ на Европейската комисия за незаконния трафик на огнестрелни оръжия. През 2019-та крайно десен екстремист използва такова оръжие, за да извърши нападение срещу синагога в германския град Хале и уби двама души. И към COVID-19 по света. Протест в Босна и Херцеговина, но не срещу ограниченията, а с искане за по-строги мерки и за стратегия за справяне с пандемията. По-строги мерки. В Гърция и Италия обаче започват поетапно облекчаване на сега действащите мерки. От утре в Гърция задължителната 7-дневна карантина за пристигащи от Европа пада. Ще може да се лети и до гръцките острови. Хотелите на много от тях са резервирани до края на лятото, защото се рекламират като места без COVID. Причината – живеещите там са вакцинирани. Гръцките власти обмислят отваряне на заведенията с затопляне на времето. В градини и паркове се събират множество младежи в разрез с предписанията. Според здравните власти, отварянето на кафенетата и ресторантите при спазване на дистанция и носене на маски е по-разумно. Ако обаче броят на новозаразени се увеличи, възможни са по-строги ограничения около Великден. Стотици протестираха на един от централните площади в Рим. Сервитьори, камериерки, сценични работници поискаха помощ от държавата, за да оцелеят. Италия е сред най-тежко засегнатите от коронавирусната инфекция. Страната е на 7-мо място по смъртност в света. Италианските власти решиха да започнат поетапното премахване на COVID-мерките от 26 април, а не както предварително беше планирано от началото на май. В областите с по-малък брой заразени ще заработят заведенията с маси на открито, отварят кината и театрите с ограничен брой посетители. А между Рим и Милано вече пътуват свободни от COVID влакове. В тях могат да се качват само пътници с отрицателен за коронавирус тест. Целта е хората да се чувстват сигурни, а и да се насърчат пътуванията с цел бизнес и туризъм. Масово анулиране на резервации за великденските празници по нашето Черноморие от румънски туристи. Причината е, както предупредихме преди няколко седмици, няма ясни правила за превенция на коронавирус. Страната ни все още не е взела решение за така наречените зелени коридори за туристи, а задължителното представяне на PCR оскъпява почивката. Ето още. За великденските празници хотелиерите по Северното Черноморие разчитат основно на румънски туристи. В курорта Златни пясъци вече тече усилена подготовка за откриването на летния сезон в началото на май. Оказва се обаче, че румънски туристи няма да има. Няма никакви записвания към момента, просто защото не се знае ще могат ли да дойдат без да си правят PCR тест, защото той реално е доста по-скъп, отколкото самата почивка. И хотелиерите в Кранево ще разчитат основно на гости от страната ни. Те се опитват да привлекат и румънски туристи, като компенсират цената на PCR тестовете им с безплатни ваучери за различни услуги. От бранша казва, че в хотелите се спазват всички противоепидемични мерки, но държавата трябва да популяризира тази информация сред чуждестранните туристи. Имаме реално 5 стаи, които са отделени за карантина в хотела. Имаме създаден екип от хора, които трябва да ги обслужват. За екипа има закупено защитно облекло. Още преди месец правителството обяви, че страната ни ще осигури зелени коридори за туристите, които искат да почиват у нас. Това обаче не стана, тъй като Европейската комисия все още не е въвела единният електронен сертификат за пътуване. Зависи от Европейската комисия, но зависи от всяка една страна. Ето гърците обявяват, че от средата на май ще ги пускат тези зелени коридори специално за Гърция. Ако спешно бъдат взети мерки, има шанс летният сезон по Черноморието да бъде спасен. Мерки за ваксиниране, мерки за облекчаване на тази основа на пропускателния граничен режим. Трябва да кажем добре дошли на руските туристи последният начин. Първо визи, и то не в рамките на един ден, ми в рамките на няколко часа. И то визи, които струват не 80 евро, ми струват примерно 40-50 евро. От бранша са категорични, че субсидирането на чартерните полети трябва да продължи и след края на май. А сега внимание, български хакери атакуват български компании.
Да, данни на големите технологични компании показват 50% ръст на кибератаките с зловреден софтуер по време на пандемията и загуби за милиони през изминалата 2020. На този фон у нас популярност набират така наречените киберзастраховки за бизнеса, засечени са сериозни атаки към едрия бизнес и то от страна на български хакери. Вижте. Преди няколко месеца един отворен имейл поставя на изпитание репутацията на дългогодишна адвокатска кантора. На пръв поглед писмото не будило подозрение. Уловката обаче била скрита в прикачения файл. Няколко часа по-късно всички файлове на компютъра ми бяха недостъпни. Хакерите твърдяха, че информацията е открадната и ще разпространят и всички мои клиенти ще узнаят за това какво се е случило. За да бъдат върнати активите, хакерите поискали откуп, който да бъде платен в криптовалута. Причината – подобен превод е непроследим при разследване. Това, което спасило кантората, бил съветът на IT-специалисти всеки месец информацията да се архивира. На мен ми поискаха сумата от 15 000 евро. И всъщност загубихме информацията само за последните две седмици. Успяхме да възстановим по-голямата част от информацията. Проучвания показват, че около 70% от компаниите, които са били хакнати успешно, излизат от бизнеса заради загуба на репутация и доверие сред клиентите. Оказва се, че история като тази не е прецедент. За 2020 тенденцията показва нарастване на фишинг измамите с над 700% спрямо 2019. Хакерите използват два основни подхода. Първият – придобиване на дигитални данни от конкретна компания. Вторият – са масовите фишинг атаки. Най-често това са фалшиви имейли от името на банкова институция или пък платформа за онлайн търговия. За последната една година финансовите загуби в следствие на кибератака на компании възлизат на средно между 2 и 3 милиона долара. Като в България таргетираните или целенасочените атаки към едрия бизнес в по-голямата част от случаите са от извършители от България. За масираните фишинг атаки, които обикновено се появяват чрез служебна или частна кореспонденция от имейла, пак в по-голямата част от случаите, как да кажа, недобросъвестни българи седят отзад. През последната година у нас все по-често представители на малки и среден бизнес проявяват интерес към така наречените киберзастраховки. Подобна услуга е позната на пазара от 10 години, но едва сега търсенето и се увеличава, коментират от бранша. Сред рисковете, които покрива, са възстановяване на дигитални активи, киберизнудване, включително и кибертероризъм. Сключването на подобна застраховка изисква проверка на информационната сигурност на компанията. Водещето е превенцията. Тъй като превенцията може да защити клиента, защото в голяма част от случаите застраховката сама по себе си не би била достатъчна да запази бизнеса на клиента. Експерти определят като най-рискови сектори за кибератаки комуналните и финансови услуги, пътническите превози и онлайн търговията. А най-новият български филм «Сцени от живота на една актриса» ще направи своята официална премиера утре в кино Люмиер. Копродукцията на Българската национална телевизия и Гала филм вече получи фестивално признание, наградата «Златната роза». Филмът ще потегли на голям екран след отпадане на строгите мерки за посещение в киносалоните. Преди 7 години проектът потегля с работно заглавие «Отпаднали сцени от живота на една актриса». Оттам идва и идеята, режисьорът Иван Владимиров търси силата на отпадналите сцени, тези, които остават извън екрана, както и актьорите, които остават извън борда. По някакъв начин изключително много ме е занимало това да разкажа за хората, които се опитват да правят нещо усърдно, посещават живота си на него и не постигат успех. И излизат извън историята на изкуството, на театъра, на киното. Изобщо не се случва така, че да, как да кажа, да имат своя голям филм. Главните роли поверява на Радина Карджилова и Йордан Ръсин, а любими актьори се появяват в историята като самите себе си. Зад камерата застава Георги Челебиев. Филмът е посветен на хората, които са посветили живота си, за които киното е кауза. Нашето верою в този преплетен е живота на хората, които се занимават с кино, с реалните и нереални събития от един филм. Млад режисьор разказва през запечатаните кадри историята на своята любима актриса, сложила край на живота си. Несбъднатите мечти и планове излизат на преден план. В интервюта, откази с нейно участие, търсене на отговора на въпроса «Защо?». Какво остава скрито за колегите и за зрителите? Искаш сладолед?
И още една добра новина. Епископската базилика в Пловдив днес отваря врати след 6 години реставрация и проучване. Два пласта римски мозайки, градежи и артефакти от различни епохи са експонирани в съвременен високотехнологичен културен център. Проектът е финансиран от Фондация Америка за България и Община Пловдив. Датата 18 април не е избрана случайно, защото точно днес ЮНЕСКО отбелязва Международния ден за опазване на паметниците на културата. Още от 2018 година епископската базилика на Филипопол е включена в индикативната листа за културни и природни паметници на ЮНЕСКО. Тази базилика е трайно постижение на усилията да се съхранят българските красиви мозайки, което е връзката с вашето минало. Това място е било център на живота в Пловдив и ще продължи да бъде такъв център и днес. Днес е ден на благодарност към всички, които помогнаха и работиха базиликата да стане част от съвременния Пловдив. Открити в последните проучвания детайли допълниха нови знания или утвърдиха научни предположения. Вече след като открихме този надпис, това е потвърждение на хипотезата на Елена Кисякова, че това е епископската базилика на Филипопол. Това е най-големият в Европа мозаичен под от една единствена сграда. Първият пласт е на оригиналното си място, вторият по-късен слой е експониран на второ ниво. В него са изобразени десетки видове екзотични птици в различни състояния и взаимоотношения. Възстановяването и експонирането на тази базилика несъмнено е предотвратило загубата на ценни участъци от мозайките. Грижата за тях обаче остава важна задача. Нашия проблем тук е влажността. Усилията ни вече са насочени към противодействие на плесените, на мухала, на всякакви бионападения. От утре епископската базилика на Филипопол е отворена за посещения. А след малко, след новините, тема, която вълнува всички, особено ако смятат да живеят 100 години. Така, и виж каква е темата. Защо в Испания и 100 годишните спортуват и какво е активно дълголетие, което ние с теб все още няма как да знаем. Цвети Йорданова е в студиото. Добър вечер, Цвети. Здравейте. В Испания хората живеят все по-дълго, а вероятно и все по-добре в последните десетилетия от живота си. Само в Мадрид има близо 300 000 души на възраст между 80 и 90 години, а почти всеки пети в страната е над 65 години. Но тази внушителна група не е нито забравена, нито желая да остане в страни от активния живот. Въпрос на държавна политика и лична мотивация. Въпрос на ежедневно усилие. В Испания е една от най-големите български общности зад граница. Близо 300 000 наши сънародници са там и все повече от тях са заети именно в тази сфера – грижата за възрастните хора. Ще ви покажем разказа на две българки и един вдъхновяващ пример, примера на тези хора, който вярваме може да бъде последван и тук. Гледайте след новините репортажа, който заснехме в Мадрид с оператора Станислав Ангелов. Обязателно ще го гледаме. Благодарим ти много. Ние трябва да се предупредим сега за проливни валежи. Има такова предупреждение от метеоролозите. Подробностите ще чуете в прогнозата за времето. А веднага след рубриката ни, след новините, която току-що рекламирахме, започва българската киновечер по БНТ с филма на Иван Андонов «Вампирите лъсъми». Отбелязваме юбилея на голямата театрална и филмова звезда Илка Зафиров. Така се разделяме. Приятна вечер.